10 години ни лъгаха, дори успяха за огромно съжаление тези манипулации и лъжи да ни поразделят и поразединят. Левски винаги е бил силен, когато имал единна публика и когато отбор и публика, ръководство, спортно-технически щаб сме били единни. Това не означава да сме абсолютно еднакви. Естествено, че всеки човек има различни позиции, както и преди малко и Милен спомена, в тия форми, в които аз участвам. 10 човека да попитате, 15 мнения ще чуете. За футболист, за треньор. То става, то не става. То чужденец, айде да не използваме епитети, другия не знам си какъв бил. Така че отбора, ако върви, ние ще сме щастливи. А отбора, за да върви, трябва да се работи по нормален начин, както е белите държави. То не е чак толкова сложно. Няма да измисля и господин Бошков топлата вода.